Майко. Пък аз бях си загубил личната карта и шофьорската книжка, явно някой не верил. А, така. И са отишли и са взимали телефон. Да, това обяснява нещата. Някой отново е злоупотребил с тебе, с твоите твоето доверие. И това не е... В смисъл, да турили сте на топа на устата. Абе, и аз имах една миналата година една ситуация. 600 лева кредит. На мое име теглям. Кредитен център, идва разпечатка. Нямам, викам, такъв кредит. Аз тегля по 200 лева, хора. Кажете ми, откъде идва, кой, колко трябва да плащам. Аз хабер нямам. Ще занимавах икономически полиции, писах жалби. Нищо не се разбра. Изчезнат тези пари, нит ма търсят, някой се оплаши. Имам подозрение за едни приятели, ама еди. Мълча си, натопиха ма. Ти кажи как извика у нас бригада пандиши и тя ти оправят къщата, виж. Коя е? Ей! Искаха да ме връзват за стол. Ще те прибим, каза, ей. Един ми вика, аз лежах в затвора. Още ми дюшека топъл. Иска да вдъхне страх в мене. Ще те прибия, бай Стефане, дай парите. Викам, няма пари. Ще те вържим на стола, тук ще те намерят омрак. Ама какво ли ми приказва, Сергей? Ама ти кажи сега, как беше, как ги намери? А, бате, да ти оправим къща, повече пари ще вземеш, като ти направим изолация. Нещо такова стана. А, и кой ти каза? Сергей Бона му... 100 квадрата по 5 лева, трябваш 5000 пъти. Ти... Ами иска да още 3000 лева. Без коминаме и към... 10 бона. Ти 8 бона си платила, ти не Оф, си... чакай, аз го бях забрал, не ми говори, бе, бате. Я кажи, какво си, как стана на 15? Те вече... От 5 бона как стана на 15? Икономически полиции има познават, честно ти казвам. Аз само жалби пиша, оплаквания, кой кога, как ме е рекетирал, ще ме бият, ще ме... Къща ми щяха да палят. Един вика, аз ще ти иба майката, една туба бензин и ти драскам кибрита. Ай, викам, стига. Ай, викам, дей ти приказва. Ама идва ли, Иван Джонков ми каза, продадах къща, манах се след половин година, но не стоя за с буса долу да те търсят. Викам, сериозно. Ей, майка му да иба. Добре, че съм мана и се покрих. Ходех временно с черни очила, дълга коса си пуснах. Брада ли беше? Али? Да, бе, страх, бе, ей. Ще ме напият тези цигари, бе. Ще ме... Джобът не е ми и къща ми ще продава. Аз ако бях на комшията, ще да кажа, а той е умрял дама. Не, той е рекал, не го знам, бай Стефан, чужбина ли, къде се премести, къде отиди, продаде къща и го няма. И ги манал в главата си, бад Вани. Ау, Серго, чакай, че ме изкара пак да трепера. Ти имаш нещо с икономическа полиция ти? Не, бе, а как ги докара там полицаите да ги фанат и всичките пандиши? Изловиха ги. Изловиха ги. Докара ги, заградиха улицата, така да уния се чуят къде да бягат. 50 бона фирмата глобили. И на един личната карта я нямаше, на един-двама лични глоби, не знам какво. Това фирма е тебе с фирма, бе, нали договор им подписваш нещо? Абе, фалшиви късаха един договор, втори договор, направи на малут, бе, човек. Направо да вляза в лудницата беше малко. От 5000 лева на 15 и викат заразваме къща или теглим тези. Да, рекетираха ме, изглъдваха ме, и казвам, сега ще направим една гръцка мазилка. Реши, гръцката мазилка е ка... Става 15 бона с гръцката мазилка. Оле Боже, какво не преживя. 100 квадрата сте го помна. 100 квадрата на старите цени на коваха за 15 бона. А, повече беше. Той... 150 разгърната плаш беше. А, 150. Пак не си в час нещо. Нали го мерим с Веско? Чакай малко, чакай да кажа го. Правилното не ме каза, да се свържим с него. И те покривите също почват. Разгубяват покрива за 3-4 хиляди. После още, оп, дай пари, дай пари. Какво ще ми правим? Ще се оправите, той ще бачка. Ще бачкаш, няма излагаш. Раната ми мина. Оправих се пръта и по-малко. Сега ще загладиш коса, мариш. Сега не е го добро да опасвам. Ще загладиш коса, ма при него. Така, знаеш колко народ иска така работа. И мен ми се струва хубав човек. Обещах ти... Някак си разбран се, дали нас познавам хората по очите деца и по изражението. Разбран човек. Това е една малкия проблем. Проблемът е как... Да спрат телефона по време.
Ей, да не вземаш да скачаш по майките там с децата, бе. Ами. Ти се ме... Те като слушам си малко изврати някаква, а? Май, да. Та с майята изврати тук те, бе. Любовницата. Тройка правихме, бе, бате. А, стига. Един път четворка правихме. Ау, ти кога да правите? Честно ти казвам, четворка. Ти си направил секс маняк си бил, бе. Май, да. Май, да. Луда работа се бъдеде. Този живот ме научи на пискирене глупости. И добре, ме, виж, как се свързваме с тебе? Под телепатия, телепатия. Казах ти една карта отделно и телефон отделно. Аз дам и за стар телефон. Ще го правиш. Той е чак под ръцеца ми. Е, той е добре. Ще го правиш. По толкова се чуеш. Ей, Серго, да ме записваш сега. Значи как? При мен е кой, дори го записваш. Маля, гледай го какъв е разследваш полицай. Ще те направя... Серио. Звезда на Ютуба ще направя, да знаеш. Аз си ги, леве, че. Аз си ги, да. Бас се е в чудес, събира фасо е. Ако някой булка има зор, да заповяда, нали те? Ще го правим, бе. А, става ли още това трябва? Абе, гърми пишла, ама не винаги. Знаеш ли кога един път... Да не пиш някакви хапчета ти предварително? А, не, виагра не употребявам, не ми съм ред. Но пробва ли се? Никога. Че трябва да пробваш. Виж. Става като американска кастрица става. Да ти кажа един стар вид. Кога един мъж започва да остарява? Когато втори път не може да разбере, че не може да го прави първи път. А кога вече е остарял, когато за втори път разбере, че не може да го прави първи път. Е, тогава вече е каталясал. Баталясал вече. Нито един път не е. Ей, майка му стара. Майки угасна цигарата. Гледа, то от фасо. Някой гасни от трудите. То от фасо е, братко. Прибери, аз ще черпя една цигара. Няма вече купи една кутия цигари. Карера 135. Ооо, жив и здрав за си. Я ги виж 5.30. А, вярно ти. 4. Точно е. Такива ли пушиш? Абе, пуша фасо и събирам, бе, хора. Да, 5.20. Еми аз имам пуш. Как и 20? И 30. Много ти благодаря. Жив и здрав да си. Майка и проблеми да има. И не искам да не съм те видял да пушиш фасо. Няма. Бягай да вземеш кутията, искам да я видя. Ай, е там е магазина. Ей, тук има ли? Ай, отивай, е там също баничките. Чакай. А, отивай, да. Отивай да вземеш, искам да видя кутията. Що че ги ядеш по някой мадама? Ти ми звездата на това ще бъде. Не знам дали ще е звездата на...